Господине, как се казвате? Ми казва се Николай Миланов. Откъде сте? От Плевен. Преди месец и половина-два имахте проблем. Да. След изследване... Установихме диабет. Да. Захар съдържание 16,4. 16,4 захар. Да. Дойдохте тук при мен, дадох ви билки. Да. Пихте ги. Да. Сега направихте профил. Справихме профил, с който установяваме, че захарта е абсолютно в норми. Колко се движи захарта? В границите от 4,5 до 5,6. От 4,5 до 5,6? Да, като нали, има и по-ниско показание, но там вече идват от други неща. Смисъл, че... Да. Е по-ниско, но то не е под 3. Не. Е, значи да, в рамките на нормалното. На практика може да се лекува диабет, така ли? Да. Какво каза лекарката? Че панкреаса? Работи. Панкреаса работи. Да. Значи билките могат да лекуват диабет. Да. Аз много благодаря за този запис.